качеството си на декан на факултет социални стопански и компютърни науки в Варненския свободен университет. Имам удоволствието да открия поредната 23-та международна научна конференция «Приложна психология и социална практика». Регистрирани са за участие над 50 доклада. Националното българско участие е представено от Варненския свободен университет Борис Храбър, Института за изследване на населението и човека в Българска академия на науките, Пловдивския университет Паисий Хилендарски, Медицинския университет професор Параскев Стоянов Варна, Софийския университет Свети Климент Охридски, Великотърновския университет Свети Кирил и Методий и комплексния онкологичен център Бургас. Регистрирано и чуждестранно участие от Полша и Израел. Както всички сте видяли в програмата, с която разполагате, докладите са разпределени в две секции. Първата секция е теоретична и приложна психология, а втората по-обща секция за главен млад изследовател за студенти и докторанти. Наши гости са вице-президента на Варненския свободен университет, господин Янев. И заместник ректора по институционално сътрудничество и развитие, доцент доктор Елеонора Танчева. Сега имам удоволствието да предоставя думата на господин Янев за приветствие към участниците. Уважаеми доцент Пенкова, уважаеми професор Грозданов, уважаеми дами и господа, колеги, скъпи гости от академичните общности на изборението на декан на университета в страната, радвам се, че за пореден път можем да ви посрещнем на територията на Варненския свободен университет. И вярвам, че това всъщност е и вашата оценка за значимостта и вашето лично отношение и принос към вашата лична научна работа. Всички тези конференции, на които сте били, предполагам, някои от вас преди това, и тези, които за първи път ще дойдат, са тук и ще направят тази оценка след приключване на тази конференция. Имам удоволствието да ви приветствам от името на президентското и академичното ръководство на Варненския свободен университет, от името на президента доцент Красимир Недялов, директора на университета професор Петър Христов. Няма да крие, че ръководството на университета оценяваме изключително високо достиженията, които тази специалност постига през последните години в нашия университет. Но очевидно, че похода или, как да кажа, позитивното отношение като цяло на обществото към психологията, като наука и като практика, носи в себе си две тенденции. Едната е на удовлетвореност, но и едната не може да подмине на тревожност. Връщайки се назад от годините, ей Богу, не се сещам в годините на моето израстване професионално, да се налага толкова много често да се ползват психологическа помощ, за каквото и да е било. Като юрист, разбира се, в рамките на наказателните процеси и граждански, експертизата на психолога се е чествала съвсем, се е ползвала съвсем нормално. И тези смесени чувства са по тази причина, че от една страна радостта, че можем да развиваме тази наука в лоното на нашата алма-матер, а от една страна, като една набираща сериозни тенденции и успехи специалност, от друга страна, че тази необходимост се поражда от проблемите в нашия живот. Тоест, днес се покажем, че хубавото за психологията е това, че тя има поле за развитие и за реализация като наука и като практика. От друга страна е ясно, че това се поражда от не чак толкова добре живот. Но за това сте призвали или, уважаеми, за да помогнете в трудното време на всеки един от нас да преодолее трудности, онези пречки пред себе си, които се предизвикват от огромната динамика на живота ни и по отношение на която очевидно ние не сме до такава степен готови, за да
водим и нормалния си живот. Затова и моята лично оценка и интерес към вашата дейност е значителна. Личен приятел по този повод е човек, с който много сериозно се разговаряме по темите, не само за психология, но и тя често присъства в нашите разговори, и професор Любов Георгиев, чиято реч очаквам, чието доклад очаквам и днес с изключителен интерес. Пожелавам ви да намерите за това, за което сте лични тук, т.е. да изпитвате научно удовлетворение и да се чувствате добре в нашата приятна, вярвам, за всички академична среда и надявам се, че Господ ще ви даде хубаво време, за да можете да се порадвате и на вакански край. Попътен вятър и успех на всички! Няколко думи от доцент Танкова за приветствие. Благодаря ви, уважаеми господин Яни, професор Гроздар, доцент Иванов. С убеденост мога да кажа, че тази конференция през годините успя да се превърне в една от визитните картички на нашия университет, защото 23 години не съм и так малък така, период, в който толкова устойчиво да се провокира интереса на професионалната общност, както университетски преподаватели, така и представители на практиката, млади научни изследователи, студенти. Аз мисля, че това наистина заслужава адмирации, показва сериозността и амбициите на колегите от катедра психология винаги да успяват с точната тема, с точните проблеми да бъдат поставени на масата, с което да провокират интереса на професионалната ни общност. Преди броени дни приключи една друга конференция от факултета, на която ние коментирахме глобалните трансформации. Коментирахме, че за съжаление все по-често в общественото пространство започват да преобладават такива думи като перфектната буря от кризи, каската от кризи, които все повече се наслагват, преплитат и генерират, за съжаление, нарастваща глобална несигурност. Последните данни категорично показват, че всеки 6 от 7 човека в момента изпитват нарастваща степен на несигурност, на тревожност, което особено след годините на пандемията значително се усили. Тази несигурност, за съжаление, вече се акумулира както на индивидуално, така и вече на много по-високо ниво, на ниво общност, на ниво въобще в глобалните им измерения и за това отново се връщам към темите, които вие сте поставили за разглеждане в рамките на тая конференция. Сякаш, както никога до сега, обществото ни няма, наистина има всъщност нужда от дискутирането на тези въпроси и намирането на някакви решения, как да се преборим, как да се справим с тази несигурност, глобална, за съжаление, вече несигурност, пред която обществото ни е изправено. С най-искрени пожелания за плодотворни, за успешни дискусии, които да отворят нови хоризонти, нови научни търсения сред младите ни колеги. Пожелавам успех на всички участници в конференцията. Благодаря ви. Танкова. Сега давам думата на пленарния докладчик, професор, доктор на психологически науки Людмила Георгиева, да представи пленарния доклад по темата, както е обявена в програмата. Заповядайте, професор Георгиева. Признавам си, че на тази възраст, близо 64 години, съм изключително развълнуван днес. Може би с професор Валерий Стоянов започнахме тази ретроспекция, която присъстваше и в думите на моя приятел, вице-президента Ян Ненев,
ректорката. Това, което с него си казахме, че преди 23 години бяхме най-младите, а сега сме най-старите. Но, вярвам това, че за тези години с общи усилия, специална психология в Варненския свободен университет, разбира се, водещата специалност, разбира се, най-авторитетната специалност, бележи все повече и повече развитие, което изключително ме радва и вероятно това е заслуга на всички наши преподаватели и студенти заедно, защото без нашето съвместно пребиваване в образователния процес нищо не е възможно. Преминавам към доклада, този доклад, колеги, е посветен на 160-та годишнина от рождението на учителя Петър Дънов, роден на 11 юли 1864 година в село Николаевка, тук, близо до Варна. Няколко уводни думи. Най-напред мога да предположа, че този опит да бъде реабилитирана философско-психологическата концепция на учителя Петър Дънов в нейните здравословни, физически и психични перспективи, и то от един университетски човек и преподавател, ще бъде посрещнат, може би, най-малкото с недоумение, още повече на такъв научен форум. Бързам да кажа, че причините за този ви интерес се струват достатъчно основателни. От една страна, това са наистина теоретичните и практични достоинства на самото учение на Петър Дънов, а от друга страна, този опит, колеги, може да се разглежда и като конкретизация на програмата на Световната здравна организация от 2006 година относно перспективите за съвместяването на традиционните или народни техники и практики за физическо и психично здраве и в културите и цивилизациите по света с постиженията на така наречената научна медицина и научна психология. За съжаление, тази програма или е малко позната в България, или изцяло непозната, защото не съм срещал поне аз опити, български опити, да бъдат, повтарям, съвместявани традиционни, народни техники и учения за съвместяване с академичните постижения, нещо, което в другите страни присъства редовно като практика. Впоследствие мога да споделя, че друга много основателна причина да поискам реабилитацията на философско-психологическата концепция на учителя Петър Дънов е моето категорично убеждение, изтъквано вече многократно и в моите книги, и в публичното пространство, че това учение е всъщност третият български фундаментален принос в духовната съкровищница в историята на света. Първите два са българската писменост, българицата, не кирилицата, и, разбира се, богомилската религиозна и социална доктрина. Трябва да кажа, че съм изключително щастлив от факта, че за разлика от официалния научен наратив и официалното научно отношение към тези духовни приноси на България, през годините моите студенти демонстрираха далеч по-адекватно разбиране за техните дълбочинни измерения, отколкото академичното българско социално и хуманитарно познание сменило по естествен път съветските с американските и изобщо западните парадигмални основания на самото себе. Поредната българска драма, която е крайно време да бъде отговаряна тъкмо от университетските хора и преподаватели, защото свободата е основното кредо именно на университета. И накрая, непозначимост, мога да отброя една друга, но все по-актуална причина ние, българите, да се опитаме да преоткрием нашите собствени вековни духовни ориентири, а оттам здравословни физически
методически и психични подходи и практики се свежда до факта, че повсеместната институционализация на трансджендър идеологията в западния свят, към който ние направихме поредния си в историята цивилизационен избор, детерминира фундаменталната криза на западната университетска психология, а защо не и на цялото западно социално и хуманитарно познание. Защото еклектичната симбиоза между марксизма и психоанализата, предложена от представителите на Франкфуртската школа, осигури теоретичните предпоставки за появата на този съвременен социален и психичен Франкенщайн, какъвто безспорно се превръща буквално пред очите ни трансджендър идеологията, а единственото българско спасение, поне според мен, се свежда именно до преоткриването на нашите собствени цивилизационни основания, което включва, разбира се, и споменатите духовни приноси. И в тази посока, струва ми се, университетът отново е длъжник, говоря не само за Варненския университет, за българския университет, е длъжник спрямо историята, настоящето и бъдещето на българския народ, защото университетските преподаватели и хора някакси се правят, че този проблем не съществува. Не, драги, той съществува и още как. Просто трансджендър идеологията обезсмисля класическите психологически и психотерапевтични теории и подходи в цялата западна университетска психология. Факт, който имах възможността да споделя именно тук, в Варненския свободен университет, миналата година на поредната 22-ра научна конференция. Но също и тези в социалното и хуманитарно познание и практика като цяло. А последното доказателство за античовешкия и определено сатанински характер на трансджендър идеологията беше приключения на скоро конкурс Евровизия. С тези няколко думи предлагам да се върна към основното. Философско-психологическата концепция на учителя Петър Дънов като българско предложение за здравословен живот. Теоретичните основания на концепцията на учителя Петър Дънов. Разбира се, колеги, има множество предпоставки концепцията на Петър Дънов да бъде определена като религиозна. Както впрочем това се случва традиционно, но фактът, че в нея е налице тъкмо философско осмислене и философско отговаряне на религиозната християнска проблематика, на Бог и на мястото на Исус Христос в живота на всеки човек, ни се струва достатъчно основателен, за да бъде преодоляна тази традиция. Още повече, че става дума за философа Петър Дънов, а не за някакъв служител на църквата. Впрочем, тъкмо това фундаментално различие стои в основата и на отношението на Българската православна църква към учителя, което, за съжаление, се възпроизвежда твърде безкритично и сред неизкушените в теологичната проблематика изследователи и обикновени българи, които и до днес смятат Петър Дънов за непоправим еретик, каквото е отношението между прочим и към Богомил. За какво всъщност става дума? Известно е, че официалната българска история, най-вероятно поради идеологически причини, независимо дали са десни или леви, не взима под внимание един твърде многозначителен факт в интелектуалните дискусии в страната от края на 19-ти до 40-те години на 20-ти век. Става дума за непоколебимата реабилитация на богомилското движение не само по отношение на българската, но и на историята на човечеството, която се осъществява тази реабилитация. От такива имена в българската научна и културна традиция като Георги Икономов, Христо Досев, професор Йордан Иванов, Христо Върков, Янко Сетъзов, професор Флоренски, професор Иван Шишман, Иван Клинчаров, доктор Михаил Геновски, Стоян Вътралски, Стилиян Челингиров и много, много други, чието становища обобщава Боян Боев, един от най-добрите приятели, между прочим,
и ревностни последователи на Петър Дънов. Цитирам. Значи, пише Боян Боев, богомилското движение не е откъснато явление в българската история, а е свързано с великия възходящ път на целокупното човечество. Като се сравни по значение с всички уния културни вълни в миналото, които са създавали цели епохи, то правилно ще бъде преценено и ще завземе подобаващо място в българската история и в общо човешката култура. Край на цитата. За съжаление, това намерение или това желание на Боян Боев не е осъществено до днес. Не по-малко категоричен е и големия Георги Константин, който в уникална статия, озаглавена „Световното значение на нашия език и на нашата литература“, публикувана в Вестник на вестниците през 1937 година, в деня на българската писменост, 24 май, пише буквално, цитирам: „Богомилството и възраждането са две важни точки в историята на българската култура. Ако ги сравним, ще видим между тях нещо общо. И двете са важни прояви на народния гений, на народните творчески сили. Обаче, между тях има и разлика. Богомилството, подчертава Георги Константинов, се характеризира със своя универсализъм. То е движение космополитно, всемирно, общо човешко“. Край на цитата. И със сигурност това е така, защото и богомилската доктрина, и учението на Петър Дънов като нейно естествено продължение, съвсем очевидно, разбира се, за просветените, се отнасят към глобалността като начин на съществуване на човешкото изобщо. Защото концептуализират тъкмо фундаменталните екзистенциални преживявания като смъртта, смисъла на живота, свободата, любовта, смирението, състраданието и така нататък. Към този момент и във връзка с нашите разговори с моята духовна приятелка професор Анна Недялкова ще се спра в края на текста. Само съжалявам, че поради здравословни проблеми да не мога да присъствам. Изхождайки от основните предпоставки на доктрината и факта, че богомилите са умели да организират ония хармоничен обществен живот, върху основата на който са лежали самоотричането, жертвата, братството, любовта и свободата, т.е. този наш български прочит на автентичното християнство, повтарям, на автентичното християнство, Боян Боев прави сравнение между този богомилски прочит и фундаменталните основания на движението на Петър Дънов и съвсем закономерно заключава, цитирам: „Самия факт, пише Боев, че това движение на учителя Дънов се появява в същия народ, в който по-рано се появява богомилството, говори, че тук работят разумни сили и с един план, който продължава неотклонно и системно своята дейност през векове и хилядолетия“. Край на цитата. Ако Боян Боев ви звучи твърде мистично, то мога да ви предложа и по-мекия вариант на Димитър Поп Христов за връзката между богомилството и учението на Петър Дънов. Цитирам: „Каква е връзката му с богомилството?“ пита Поп Христов. Съвсем директно. Учението на Петър Дънов е всъщност новото богомилство. Самият той, за Дънов става дума, казва: „Ако някой иска да изучава живота на богомилите, той трябва да види нашия живот. Вероятно е имал предвид да види живота в Изгрев, в София. Там е бил мистичният духовен център на Бялото братство“. Край на цитата. Съвсем вярно е, че между богомилите и концепцията на Петър Дънов съществува важна историческа приемственост. Особено като се има предвид фактът, че и двете са специфичен, повтарям, тъкмо български прочит на автентичното християнство, макар и отдалечени около 1000 години във времето. Заедно с това обаче, не по-малко вярно е, че концепцията на учителя
който все пак е образован университетски човек, носи със себе си като предпоставка фундаментално философско основание, на което и до днес дори и неговите последователи, за съжаление, не обръщат внимание, предпочитайки нейното езотерично или мистично звучение. Колкото и парадоксално да звучи, Виденов е на лице един друг тип философска рационалност, която прозира в преклонението му към един от най-светлите умове тъкно в тази западна цивилизация. Цитирам. Шекспир, Гьоте, Кант, пише Дънов, са складирали в своите книги огромни познания и мъдрост. Това е тяхната слава. Те са живи банки, които оставят богатството си за общо ползване. Край на цитата. Изумително е, поне според мен, колеги, че за Петър Дънов критическата философия на Имануел Кант не е толкова абстрактен обект на възхищение, колкото и най-вече епистемологическа база за неговата собствена философска интерпретация на Бога. Цитирам Дънов. Бог не е една същина, т.е. същност, която може да се докаже. Той е извън нашето съзнание, т.е. познание, и за това не може да се докаже. Край на цитата. С други думи, що се отнася до познанието на Бога, за Бога, Петър Дънов просто превежда фундаменталния познавателен принцип на критическата философия на Имануел Кант, съгласно който същността на нещото, което изследваме, е само чисто разсъдъчно понятие, дадено на разума априори, и поради това тя е непознаваема за ограничените схеми на опит. На свой ред, познаваеми са безкрайната поредица от проявления на тази същност в опита апостериори. Иначе казвам, еретизмът на Петър Дънов, съгласно църквата, се свежда до това, че за него Бог не е същност, а е безкрайна поредица от проявления, които можем да открием навсякъде. Цитирам. Вие гледате на Бога, категоричен учителя, като на външна необходимост, като същество, което наказва и преследва, поради което се страхувате от него, вместо да го обичате. За вас Бог е в бурята, земетресенията, страданията. Търсите го само отвън, а не вътре в себе си. Докато гледате така на Бога, всякога ще останете далече от него. Приемете го първо в себе си, в своята душа, в своето сърце, в своя ум, като израз на велики мисли и чувства, като подпит към добри и възвишени дела. Оттам погледнете небето, звездите, спрете се пред изворите, пред светята, вижте планините и долините. Оставете да ви лъхне тихият ветрец. Всякъде е Бог, вън и вътре в нас. Всичко е изпълнено с Божието присъствие, край на цитата. Оказва се, че Исус Христос на Петър Дънов е носител на същата се проявяваща се роля на Атман Брахман, изведена още в древните свещени индийски книги Упанишадите. Тоест, политеистичният Бог на учителя е навсякъде, категоричен е той, цитирам. От атома до слънцето всичко е Бог. Във всяко нещо е скрит Бог. Във всичко има условия за напредък и подобрение. Край на цитата. Другото много важно различие с християнството на църквата, било тя православна, католическа или протестантска, няма значение, се свежда до факта, че чрез директното общуване с Бога, което няма място за посредниците от храма, Петър Дънов няма никакви притеснения да смята Бога за пантеистичен, каквито притеснения, впрочем, не е имал и самия Исус. Ето защо учителят категорично цитира. Христос дойде да освободи човека от робството на смъртта, но хората не го разбраха и създадоха религии и църкви в негово име. Христос нямаше за цел да създава църкви, а искаше да научи хората как да градят, като дадат ход на безсмъртното в себе си. Край на цитата.
Какво ни казва с това учителя? Ами просто личното общуване с Бога, както впрочем настояваха и богомилите, въобще няма нужда от посредници, т.е. от служителите на институцията църква, независимо от тая дали тя е православна, католическа или протестантска, което впрочем е иманентният изказ на автентично, повтарям, автентичното християнство и на богомилската доктрина, и на учението на Петър Дънов. С други думи, ще ме прощавате, че ще го повтори и тук за кой ли път. Църквата на подмененото, позволявам си да кажа така, църквата на подмененото християнство е преди всичко идеологически инструмент, чрез който се регламентира само и единствено властта, политическата власт. Било съгласно православния принцип на цезаропапизма, т.е. върховенството на светската власт, било чрез католическия принцип на папоцезаризма, т.е. властовата функция на римо-католическата църква спрямо всички земни дела. И в единия, и в другия случай обаче, колеги, на обикновените хора е отказана перспективата да общуват пряко с Бог. Дори и върху основата на взаимната любов, добротата и смирението, които в същото време са фундаментът тъкмо на автентичната Христова концепция. Тоест, оказва се, че тъкмо църквите на подмененото християнство са антихристиянски секти, а не по-ранната богомилска доктрина или по-късната концепция на учителя Петър Дънов. Стряскащо, нали? Много вярно. Още през 1899 година, когато е на 35 години, Петър Дънов ще напише в Тетера си, цитирам: любовта е сила непобедима. А да знаеш, че любовта е от Бога дадена и всяко, който има любов, има и Бога, защото Бог е любов. Е, ако това е фундаменталното проявление на божественото във всеки един от нас, то има ли място за посредници? Не, очевидно. Защото категоричен учител, цитирам: божествената свещ не е като попски. Тя е свещ без пушек и гори без изгари. В крайна сметка, смята Петър Дънов, цитирам: цялото небе не може да побере Господа, а хората мислят, че той може да е в някаква църква и там отиват да го търсят. Бог, заключава Дънов, говори не в църква, а в човешките сърца и души. Изглежда съвсем естествено, подобно на средновековните анатеми против богомилите, че на 7 юли 1922 година Архиерейски събор на Българската православна църква обявява Петър Дънов за самоотлучил се от нея, а учението му за сект. Главното обвинение срещу него е, че се, видите ли, идентифицира с Христос. Въпреки твърдението на учителя, цитирам: не търсете Христа на физическото поле, не го търсете и в един човек, защото той е в много хора. Край на цитата. Защото, смята Петър Дънов, цитирам: никоя религия не може да ви спаси, ако нямате любов. Религиите са външната страна на живота. Край на цитата. Всъщност, що се отнася до църквата, учителят е категоричен, цитирам: целуването на икони, палене на свещи, кадене на тамян, принасене на жертви, всичко това е отдалечаване от истината. И 100 вола да принесеш в жертва, няма да се приближиш към Бога. В крайна сметка, категоричен е Петър Дънов, цитирам: има нещо по-свещено от иконите и Библията. Това е Христос, който е говорил Слово. Край на цитата. Иначе казвам, любовта, добротата, смирението, състраданието, а не изкупването на въобразения изначален грях на църквата, са пътищата към Бога, чрез които всеки човек може да открие Исус в себе си. Това е и
от правната гледна точка на учителя Петър Дънов към екзистенциалните измерения на неговото учение, а именно слънчевото възпитание или слънчевата педагогика и панегритми, явяващи се и начини за здравословен психичен и физически живот. Екзистенциалните измерения на концепцията на учителя. Спрях се, колеги, по-обстойно на теоретичното основание на учението на Петър Дънов, доколкото разбира се, това е възможно в един по необходимост ограничен текст, защото без тях, струва ми се, не е възможно да бъдат разбрани екзистенциалните проявления на концепцията, повтарям, слънчевото възпитание или слънчевата педагогика, и това не ритне. Убеждението на Петър Дънов, че Бог може да бъде открит в хората, във всеки един човек, предполага и осмисленето, намирането на смисъл на живота, именно като път към търсенето на Исус във всеки един човек, още от най-ранните му години, чрез психично и физическо обучение и възпитание. Цитирам, във всяко сърце пише Дънов и във всяка душа трябва да се роди Христос, категоричен учител. А такъв смисъл на живота води със себе си психично и физическо здраве, но също така смирение и, разбира се, състрадание към болките на другите. Вярно е, а и самият Петър Дънов не го крие, че изведените от него фундаментални елементи в структурата на човешкото, заедно с убеждението за прераждането и кармата, имат своите препратки към хилядолетните азиатски философско-психологически концепции, като индуизма, будизма, официалството, дзен будизма и така нататък. Цитирам, мнозина отричат душата, смята Дънов, защото искат да я видят в някаква материална форма. Душата е онова въздишено начало в човека, което се стреми, което страда, което се радва. Душата това е истинският човек. Умът и сърцето са спътници на душата, които я придружават навсякъде и помагат. Духът пък е онова велико, мощно начало в човека, което ръководи душата, посочва и правия път в живота. Дух, душа, ум и сърце са четири пособия, без които човек не може да съществува. Крайът на цитата. Освен това, според Петър Дънов, същността на човека може да се представи чрез четири преплетени триъгълника, на чието страни се намира. Животът, чувствата, сърцето и душата, заедно с това знанието, мислите, умът и духът, и до тях свободата, действията, волята и тялото. Много важно е да се има предвид, че всяко възпитателно въздействие преминава през една или е насочено към поне една, но заедно с това и към почти всички останали страни на тези триъгълници. Изхождайки от убеждението, че е цитиран, във всички времена и народи слънцето е било символ на доброто, справедливото, възвишеното и силното, учителят Петър Дънов е категоричен, цитиран, във всеки от нас съществува една слънчева искра, около която изграждаме целия си живот. За нас тя е онова най-висше и красиво, което е заложено в душата на човека. Носи със себе си лъч от светлината на звездите, късче простор от всемира, капка от чистотата на тунинския извор. Тя е, която ни вдъхновява, която кара очите ни да греят, която ни потиква да се грижим за малките, слабите и наранените, да устояваме принципи, да творим, да мечтаем и да се борим. Тя е, която ни води в пътя на доброто. В крайна сметка, цитирам, според Петър Дънов, задачата на възпитанието е да събуди доброто, което е вложено в човека и на него да се разчита. По естество, човек е добър. Край на цитата. Забележително е, че за решаването на тази задача, освен всичко друго, основен акцент в концепцията на Петър Дънов е възпитанието и обучението чрез музика и физически упражнения, панегритмията, които всъщност не приключват на определена възраст, а са възпитание и обучение през целия живот. Цитирам,
компания Битника, категоричен е Петър Данов, обновява и подмладява човека. Тя лекува не само болести, но и всички телесни и душевни неразположения. При нея целият човешки организъм трепти музикално, а музикалният свят няма болести и смущения. Ето защо, чрез тези упражнения, човек излиза от света на смущенията, разочарованията, недоволството, тревогите и безпокойствата и влиза в един свят на хармония. Този, който играе поне една година тези упражнения съзнателно, ще бъде здрав, ще се освободи от много болести и ще ги предотврати чрез повдигането на жизненото ниво на организма. Край на цитата. Много важно е, според мен, колеги, що се отнася до споменатата връзка на слънчевото възпитание и слънчевата педагогика и панебритията с азиатските философско-психологически концепции, е, че Петър Дънов подчертава фундаменталното значение на съзнателността в процеса, независимо, повтарям, от възрастта на човека. Интересно е, че това напоследък, през последните 3-4 години, най-после някои американски и западни психолози откриха термина mindfulness, понятие, което няма точен превод на български език, но е близко тъкмо до онази осъзнатост, за която говори още Петър Дънов. А в дзен будизма, например, професор Тайсечо Суцуки го описва с един простичък нагледен пример. Цитирам. Когато пиете чай, трябва да осъзнавате, че просто пиете чай. Край на цитата. Други думи, що се отнася до учението на Петър Дънов, осъзнатостта се представя като фундаментален психичен механизъм и екзистенциален ориентир в самото живеене на живота. Независимо, повтарям, на каква възраст човек възприема и се потапя в здравословните принципи на концепция. Според Александър Райн, доцент в Софийския университет, един от пионерите в стремежа към академичната реабилитация на учението на Петър Дънов, що се отнася до детската възраст, отдавайки водещо значение на развиването на добродетелите, творческия потенциал и цялостното физическо, душевно и духовно развитие на детето, слънчевата педагогика се оформя като педагогическа система с силен фокус върху възпитанието. Този фокус определя главната насока в нейното теоретико-приложно съдържание с акцент върху нравственото, естетическото, здравно, екологично, трудово, физическо и интелектуално възпитание. Това е проява от възпитателни системи, съсредоточени главно върху качественото преподаване и академичната подготвеност на учениците. Край на цитата. Заедно с това, смята Александър Ранен, слънчевата педагогика, освен формалното образование, може да открием измерение на неформалното. Така, например, запознаването с различни занаяти, усвояването на певчи, танцувални, музикални умения, знанията и уменията в областта на земеделието, както и изучаването на панебритмията, можем да припознаем в полето на неформалното образование. Това придава на слънчевата педагогика широчина на теоретико-приложните измерения, обхващайки различни образователни полета, надхвърлящи рамките на формалното образование. Край на цитата. Още малко ще ви посадам съвсем. Очевидно, пълно съмнение е факт, колеги, с който започнах любовните думи на този доклад, че учението на Петър Дънов е оригинално българска философска, психологическа и възпитателно-педагогическа концепция, с която ние, българите, не само трябва да се гордеем като трети български фундаментален принос за духовните съкровищници на света, но и да се опитаме да преосмислим нейното всестранно значение в условията на една цивилизация като западната, която драматично разрушава собствените си основания. С други думи,
психологическите перспективи за преодоляване на собствено вълбърската екзистенциална криза на идентичността, несъмнено са свързани с толкова необходимото преотвиване на нашите български цивилизационни основания, а концепцията на Петър Дънов със сигурност е важна част от този процес. И още нещо. Възприемайки типично западния модел на образование на всички нива, включително и университета, нашите поколения се обучават единствено в усвояване на знания, които ще им бъдат полезни за оглед бъдещата професионална реализация и, за съжаление, по протестантски разбиране успех, но пък ще се оказват абсолютно неподготвени да възприемат предизвикателствата на самия живот, екзистенциалните кризи и страдания, за които стана дума и в откриващите слова. В книгата си «Критическата психология на екзистенциалните преживявания», която завърших по време на пандемията през 2020 година, се опитах да изведа тъпо необходимостта от формулиране на една възможна екзистенциална психология и екзистенциална психотерапия, чрез които децата и юноши, а защо не и възрастните хора, да бъдат обучавани и възпитавани да посрещат фундаменталните екзистенциални проблеми, като тревожността от смъртта, осмисленето на живота, суицидните помисли, свободата и несвободата, любовта, смирението, състраданието и така нататък. Едва ли ще бъде преувеличено, ако кажа сега, че философско-психологическата и възпитателно-педагогическата концепция на учителя Петър Дънов се явява една достатъчно солидна основа, върху която днешните и утрешните български психолози, философи, педагози и въобще представители на хуманитарното и социалното познание могат да надграждат с оглед празнината в нашето класическо образование, а именно не само професионални знания и умения, а именно подготовката за истинския живот с неговите болки, с неговите безпокойства, с неговите страдания, за живеенето на живота, в който да не се превръща в безсмислена трагедия. Няколко заключителни думи. Бих искал да завърша този доклад с заявката, която дадох в началото, отнасяща се до творческите ни разговори с професор Анна Недялкова и нейния авторски преход от глобализъм към глобалност. А учението на Петър Дънов е един прекрасен повод за това. Разбира се, че адмирирам идеята за глобалността като по-адекватен подход към човешкото, за разлика от идеологически натоварения глобализъм. Онова, което Петър Дънов, а и екзистенциалната психология ни дава относно глобалността като фундаментален начин на съществуване на човешкото, се свежда до факта, че в неговата основа в историята, в съвременността и в бъдещето стоят именно основните екзистенциални проблеми, които хората се опитват да решават в зависимост от своите собствени религиозни, културни и цивилизационни перспективи. Иначе казвам, екзистенциалните преживявания на смъртта, смисъла на живота, суицидните помисли, свободата и несвободата, любовта, страданието и така нататък са иманентни и глобални характеристики на човешкото, общо от зората на човешката история. Пронизва тази история и до днес, а със сигурност ще са фундаментални измерения в човешкия живот до тогава, докато въобще човешкия живот съществува. Заедно с това, в критическата психология формулирах от една страна наистина универсалното или глобално, а от друга страна културно или религиозно специфичното в психичното преживяване на основополагащите в човешкия живот като цяло екзистенциални проблеми, а именно само два примера. Ако универсалното или глобално психично преживяване на смъртта е страхът или метафизичното безпокойство от смъртта, то съответните културни или религиозни екзистенциални представи целят минимизирането на този страх, за да става поносим за мия живот, за да може да се живее. Ако универсалното или глобално психично преживяване на смисъла
предполага необходимостта от осмислене на живота, за да може той да се живее все пак, то съответните културни или религиозно детерминирани екзистенциални представи носят със себе си тъкмо такива модели, чрез които хората от съответните общности да осмислят живота си и така нататък, и така нататък. С други думи, не технологичният, икономическият или финансовият напредък като съдържание на идеологическия конструкт глобализъм, а тъкмо екзистенциалните безпокойства и преживявания изразяват глобалността като начин на съществуване на човешкото, на човешкото функциониране изобщо по израза още на Полтлеви Строс. Независимо от историческото време и място, в което хората живеят живота си от раждането до смъртта. Още Люсиен Леви Брюл твърдеше, че ние можем да имаме всякакви критерии, чрез които да твърдим, че дадени човешки общества са по-развити от други, а именно технологични, икономически, финансови и така нататък, но не може да имаме психологически критерии, на чиято база да твърдим, че едни човешки общества са по-неразвити, а други по-развити, защото и за едните, и за другите са характерни еднакво сложни системи от колективни представи, които регулират човешкото мислене и поведение, а сред тези представи, разбира се, екзистенциалните представи имат фундаментално значение, както настоява критичната психология. Впрочем, цялата тази сложност, регулативните функции на екзистенциалните представи в различните човешки култури и цивилизации в историята и днес, които задават глобалността на човешкото, по много простичък начин обясняваше Далай Лама, цитирам. Всяко живо същество иска да живее или иска да умре. Всяко живо същество желая да бъде щастливо и не желая да страда. Край на цитата. В заключение, що се отнася до философско-психологическата и съвъзпитателно предзамисляща концепция на учителя Петър Дунс, която предполага тъкмо екзистенциалните ориентири в човешкото съществуване чрез една специфична система за здравословен, психичен и физически живот, то ще си позволя да повторя с едно изречение централното място, отправната и точка, която по необходимост е свързана с проблема за смъртта в общочовешките психични преживявания. Цитирам. Христос дойде да освободи човека от робството на смъртта. Но хората не го разбраха. Благодаря. Направих една препратка с Фройд, с тотемата му.
изследвайки, пишеки своята книга, той изследва примитивните общества в начало, за да разбере как се случва тяхната вътрешна регулация, по начина по който те си организират общуването, респективно и вътрешния си психологичен свят. И ми дойде на такава асоциация, че в тази динамика, в която живее, ние не сме си изградили многото теми, а сме дали възможност да ни бъдат наложени многото теми, респективно много табута, които, за съжаление, не проистичат от нашия здрав български хора. И едно такова изложение, може би този момент, в който да се опитаме да се обърнем навътре към корените си, да стигнем към архетипите си, ако използваме така приемите за класическата психоанализа, за да може да разберем, че ние, всеки един от нас, носи свободата, носи любовта, носи човечността в себе си, така както, разбира се, неговото проявление, да, така както е казал Дън. Защото отново попадаме в същата ситуация. Цял свят има хора, има цели, така, секти, да не казваме цели, общества, които добре познават това учение. Само за нас то остава едва ли не като емис. Мисля, че това е времето, в което все пак е необходимо да се събудим и да дадем значимото на хората, които са дали толкова много на света, респективно и на нас. Така че, професоре, благодаря за вашето. Сега имате възможност да го бомбардирате с въпроси относно. Ако стане време, да кажеш, че стане време. Само да допълна думите на господин Иванов и да кажа, че аз не съм член на Бялата. Съвсем обективно съм се стремял през себе си живота, гледам на концепцията на Петър Фун. Предвид съм имал съм много покани. Присъствах преди 15 години горе на файн битвата на Санитариуски езера и понеже минаха толкова много години, мога да разкрия една тайна. Там случайно се запознах с Бил Гейтс, който се оказа председател на Бялата фаса и който не заклета не казвам, че всъщност след като беше, подари компютри на всички български училища. Обзаведе ги с компютри, безплатно да прави дарение. А пък другото, което му чуди преди няколко години, професор Шимон Масуно, един зен будистки монах, университета в Киото, пък ми каза, че Стив Джобс е бил цен будист. Просто не си човек. Единия бял прасто, другия цен будист. Това е така. Но аз не съм. Значи, интересно, че има така студенти, особено една докторантка, която дипломантка, тази магическа програма психология на здравето, на една лекция ви казвам аз, споделих с моите хора, тя има три деца, аз го каза, които ходят на детска градина, така, на 4-5 години, бялото брасо. Споделих, вика, че един университетски преподавател говори така за дъно на нашите хора и така, като не е професор, като е по-знаем. Така че, добре, благодаря. Професор, хоча да правите. Поздравления, професоре. Винаги съм те слушал с голямо удоволствие. И в залите, в аудиториите, и щом сме на чаша вино, винаги е философията, които от теб, свързана с психологията. Уникално се, че това не е наистина, философия и психология. В моята доклада посочваш, че общуването между човека и Бога не е необходимо да има посредници. Просто това общуване трябва да бъде непосредствено. В същото време говориш за осъзнаването. Моят въпрос е, ако хората осъзнават, че в общуването с Бог не е необходим посредник, това възможно ли е, ако да бъде осъзнато и в
Второ, ако бъде осъзнато, няма ли да се откъснат хората от църква? Това е. Тези въпроси, в смисъл, не е тези, но по-скоро много пирон. Разбира се, това е фундаменталното притеснение на църквата. Тоест, не на църквата, а на нейните служители. Защото общуването, прякото общуване между Господа, между Бога и човека, ще ги направи излишни служители. Няма с какво да не се скарва. А иначе, осъзнатостта на Исус, на Бог в самия себе си, не може без любовта. Ако не се усеща любовта, няма и Бог. Разбира се, моите студенти знаят, че когато говорим, аз мисля, че тук и тази хвина, един доклад за любовта. Ние, така наречения западен свят, към който, разбира се, ние не предназначим, специално, отъждествяваме, така е, защото ние сме субект на наша собствена цивилизация. Цивилизацията на българите и на православие. Ние сме субект, ние не сме част от католическо протестантската западна цивилизация. Още като беше кардинал Ратцингер, папа Бенедикт XVI говореше точно това. Не се заблуждавайте, Европа не е една Европа. Европа са две Европи. Католическо-протестантската и православната. Папа го казва това. И като оправдание, по някои вероятни причини. Въобще е подобно за първо маската, както иде. Но без любовта няма как. Любовта, искам това да кажа, не е само едно нейно конкретно проявление, а именно любовта между мъжа и жената посредством сексуалността. Тази любов е, повтарям, само едно множественото проявление на любовта и в случая Петър Дънов има предвид едно друго проявление на любовта, а именно любовта между, в отношенията между човека и Исус, който точно за това предлага такъв смисъл на живота. Търсенето на Бога, на Исус, във всеки един човек. Очевидно е възможно. Не знам дали достатъчно е. Това може да се каже, защото пак казвам. А наистина, ако хората осъзнават, че посредник не е необходим, общуването с Бога, първо, възможно ли е такова осъзнаване? Да. И какъв ще бъде резултат от него? Ето това е. Учителя не се интересува много от резултата. Аз се разбирам, че притесненията са от служителите на църквата. Тях са притеснени. Това е естествено. Да. Петър Дънов не се интересува. Това е ерес срещу църквата. Но е, повтарям, автентичен прочит на християнството. Тук много може да спорим. Ние не спорим с тебе. Имам преди, че много може да се спорим. Но аз съм съгласен с учителя, че Христос дойде тук, за да ни освободи от кривото на роб, на смъртта, а не да създава църква. Разбира се, че църквата така ще твърди. Но, в смисъл, че това е неговата майка и не е виртуална. Но както казва Дънов, цялото небе не може да покрие Господа, а ние го търсим в църква. Идеята на църквата най-вероятно според професора е за някаква форма на медиация. А тук става въпрос на църквата не е изпълнено. Още ли тогава? Не, така ние. Смисъл на медиацията е безпристрастно с обаче. Да. Безпристрастно. Защото е казано. Добре, други колеги? Заповядайте. Конференцията е по психология. Здравейте, така си на един професор на психологията. Професор, благодаря за интелектуалната радост и удоволствие, това, което сте споделили с нас. Вашите слова за мен възникнаха няколко въпроса, ще се позволя да знам само това от някакъв. И първият е чисто скоптичен. Ако кажем, че така както Ниче каза, че Господ вече не участва в човечеството. Че мъртъв. Всъщност, какво ще ми не цитирам правилно? Не, той каза точно това, Бог е мъртъв и повече не участва в човечеството. Но всъщност той Бог не е мъртъв, човек реши, че няма да се интересува от това. Реалното погледнато е ли насърта на
съвременната цивилизация и по-голямата степен на непосредствено на човека, от реално, по на усещането на Бога, и връзката с психологическите проблеми на човека. Тоест, можем ли да намерим пряко причина следствена връзка това на голямата степен на безверието, приемането на религията в нейните материални измерения, а не в нейните духовни измерения, защото много хора говорят. Църква, кръстеца, носят ни големи железни, златни вериги и така нататък. Те всъщност не вярват, ние сме наясно. В крайна сметка, това, че човек всъщност не възприема идеята за Бог, защото идеята за Бог всъщност е идея за ценност. Тя не е просто за някакво същество, има или го няма. Той е просто за нещо, в което е фундамента на нашия живот, по което ние подреждаме живота си. И когато няма някаква висша идея за тая подредба, всъщност това не търпа ли чертите под ръката на съвременния човек и никой не води това към неговите непрекъснати психически проблеми, изпитания, терзания, страдания и така. Да, проблемът е въпрос. Да отговоря ли, той трябва да дава се възрастни. Да, добре, хайде, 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 хайде. Значи, това ми напомня Жак Меритен, един от основните фигури в хуманизма, християнския хуманизъм, едно течение втората половина на 20-ти век, което се опитваше поне да разгърне религията като ценност, а не толкова като създание на света изобщо. Той това казваше, че човека, който се освободи от западния човек, който се освободи от традициите, от вярата, от Бога, всъщност се е превърнал по думите на Херман Хесе в един вълк. Страдаш от отчаяние, виждаш вълк. Това е тоталното отчуждение, което днес да не говорим в какви неизвижда. Няма ги собственото основание, няма ги традиции, няма ги християнските ценности. И когато Ницше казва, че Бог е мъртъв, всъщност днешните хора се смятат за богове. Той може да се смени пола. Той може да си прави каквото си иска, защото той се чувства Бог. И пак мисля, че при няколко години изнесох такъв доклад. Това, което се случва днес в света, не е нищо друго, освен цивилизационен сблъсък. Това е цивилизационен сблъсък между западния секуларен свят и всички останали религиозни светове. Руско православие, китайски конфуциализъм, арабския ислямски свят, да не говорим за глобалния юг. Това е цивилизационен сблъсък, колеги. Не е нищо. Каква е прогнозата? Кой ще надделее? Ако не се самоунищожи човечеството, естествено, че религиозните се отвещат на естествено. Това са векови, хилядолетни, препредаващи се от поколение на поколение представи. Това е друг начин, съвършено непознат за нас, вероятно, на регулация на човешкото мислене и поколение. Отидете в Китай, където смятаме, нали, комунистическа. Китай живее в 23 век. С таксите, които излитат от демонстрагачите и можеш с телефона. Е, не сте сигурен, защото не сте пълсен. Това е съвършено друга... Все едно присъства за фантастичен филм. Но това е възможно, повтарям, тъкмо заради Дън Сяо Пин, който 1978 година предефинира тъкмо конфуцианската същност. Китай може да бъде разбран идеологически, не може, защото звучи странно как еднопартийна политическа система може да се съчетае с пазарна економика. Идеологически нашия западен свят там има много проблеми. Това може да бъде разбрано единствено, ако си имат предвид, повтарям, регулативните функции на конфуцианство. Извинявай. Да забравя ти втория. Не, за това, сега като другите е по-голямо. Колегите министри, докторанти. Обвиняли са. Аз искам да питам тогава. Добре, когато това е наше българско учение. Така, твоята причина, така, твоята гледна точка. Защо го загубихме или защо толкова много се плашим от него?
Аз мисля, че не сме го загубили, защото никога не сме го намирали. И то преди няколко години спомнят, се говореше за славянска писменост. Та най-после стана дума, че всъщност трябва да се говори за българска, тука за българска писменост и за българска култура. Богомилите за Мартин сигурно ще трябва да чакат още, за да бъдат реабилитирани на българска писменост. Това е проблема с мен, нашия български проблем, че ние не можем да се оттърсим от нашите комплекси за нашата ценност, не можем да възприемем себе си като субект на цивилизация, не можем да се гордеем, първо да ги осъзнаем и второ да, и след това да се гордеем с нашите собствени български духовни приноси в историята на човечеството. Ние сме сходни да спориме през 30-те години на 20 век. Има 6 партии, коя е по-фашистка и чака благоволението на Хитлер и на Мусолини. Българските комунисти след 9 септември бяха най-големи комунисти и по-големи комунисти от съветските комунисти. Сега българските евроатлантици са най-големите евроатлантици и по-големи евроатлантици от всички останали. Това е нормално. И в нито един момент да не осъзнаем себе си, да се гордеем с тези наши уникални приноси. Това ми е било основата цял живот. Заповядайте, колега. Само съм. Моля, се казвам работя в Вани. Искам да ви попитам, смятате ли, че онази изначална човешка греховност е най-благодатната почва, върху която виреят тези насадени ценности? Ами, какво да ви поздравявам за това. Не може църквата или християнството на църквата да вмени на човека, че той е роден в грях. Представете ли си, любовта между Адам и Ева, чрез която идва човека, е греховна. Това е ненормална работа. Това е ненормална работа. Любовта между мъжа и жената, чрез която се радва живота, да бъде грях. И целият човешки живот да бъде посветен на изкупването на този изначален грех. Уникален абсурд. И затова казвам, че всъщност това е античовешки грех. Да ти вменява изначален грех, още от раждането, който трябва да изкупваш цял живот. Мисля, че е прекрасно. Забраненото знание, което човек хапва от плода на райската ябълка. Но това е друга тема и казвам само, защо мисля, че по друг начин трябва да върви. Там имаме една юридическа концепция по това. Там си ти умишля. Там да ти умишля. Но тя не освобождава човек от нейния грех. Не, в случай, така че вторият въпрос беше, това е малко повече от гледна точка на история на религиите и идеята за това. Можем ли да намерим според вас пряка връзка в развитието на пантеона на древните българи, който можем ли да кажем, че той е в голяма степен по-приобщен към идеята, християнското мислене на богомилите, в сравнение с пантеона на славяните, към мисленето християнското на богомилите? И оттам можем ли да намерим връзката между пантеона на древните българи, богомилите и учението на Петър Великия? Дали върви такава една линия? Кой е вас? Ще кажа още нещо еретично. Вие сте чел моите книги в критическата психология на българската история. Няма такова нещо славяни. Славяните е политически конструкт, политическа идентичност. За първи път
идентификационното съждение ние сме славяни може да бъде прочетено в една повест съвременни хлеб на руския монах Нестор от 1113 година. Първото, повтарям, идентификационно съждение. И това вменявано поколение българи, че ние хесме българи, хесме славяни, води до една собствена шизофренност на идентификация. Иначе, що се отнася до тази последователност, ами дайте да си сложим ръка на сърцето, тангризма е монотеистична концепция, религиозна концепция. Защо отнасяме към езичество, което, като се каже езичество, си мисли, че е по-изоставане. Значи, върха в развитието на религиите били монотеистичните религии. Глупости на така ръка. За какво развитие става? Нигър будистите и дзен будистите и конфуцианците, които хилядолетия назад се споделят и до ден днешен тези религиозни принципи, те и второ качество хората. Християните и мюсюлманите и евреите ли са първо качество хора, споделящи юдаизма, християнството и ислям? Въобще няма такова нещо. В този смисъл, богомилството според мен е една естествена тъкмо народна реакция срещу църквата, християнската църква, така наречена. И всички, когато става дума за богомилите, всички, как се казва, преповтарят онази прословута беседа на презвитер Козма срещу богомилите, само че пропускат втората част на беседа. Във втората част презвитер Козма унищожава монасите и хората, поповете от църква. Защото, цитирам по памет, не дословно, пият, задяват булките, хранят се като прасета, просят. Това са свещениците от църквата и монасите от монастирите според презвитер Козма. Обаче, ние някакси угоднически се спираме единствено на първата част, когато той ругае богомилите. Не знам дали бях достатъчно. Като седнем, като седнем. Още един въпрос, може да разбере се. Много се извинявам, че взимам дърва на аудиторията за втори въпрос, но как мислите, професоре, човешката изкушаемост, стремеж към ласка и влияние, пост, това не кореспондира много пряко с онези натрапващи се ценности, идващи от другите. Това е просто изначална човешка същина, да се стреми към тези неща, които идващи ценности, предлагайте. Ами, аз съвсем малко да се разделих от доклада. Мен се чува, че една от причините за това е протестантската ревизия на католицизма. И Фром, и неговият учител Макс Вебер всъщност свързват и директно протестантството с капитализма. И с така разбирани успех. Забележете, икономическия успех или финансовия успех заедно с това, или професионалния успех, това е, видите ли, съгласно протестантската логика, това е, видите ли, знак за това, че Бог ви е приел. Това е уникално отчуждение от човешкото. Уникално отчуждение. И, както казаш и Фром, ето защо хомосхоми и лупус. Човек за човека е вълк в тези условия, защото се търси успеха като оле. Томас Хобс. Повтаря го Ери Фром. Да. И казва, че точно това е. Отчуждението от човешкото, в крайна сметка, търсенето на успех и особено показен успех. Нали? Професор Георгия. Моля, нека ми ме кръстила Людмил, Бог да я прости. Не ме е кръстила професор. Много важно някаква кариера. По-важно от друго, човешкото. Аз това казвам на моите студенти. Оставете професионалното, то ще дойде, то се натрупа. Най-важното, както споделя учителя Дънов, най-важното в
конфликтуването между преподавателите и студентите, ако ние преподавателите успяваме да събудим у вас доброто. Да бъдеш добър човек е много повече от това да бъдеш професионалист. Това е мисията. Това е мисията. А освен това, когато си добър човек, ти няма как да си лош психолог. Защото си ти за страната, смирен, уверен.